Училище Петко Рачев Славейков носи името на видния наш възрожденец и съгражданин Петко Рачев Славейков, който е роден преди 187 години на 17 ноември 1827 година в град Велико Търново. Да учиш и работиш в това училище е чест. Затова всички негови бивши и настоящи ученици с гордост се наричат славейковци. Училище Петко Рачев Славейков отваря врати в далечната 1954 година като начално училище. Учебната година започва на 1 септември под ръководството на своя директор, госпожа Роза Стойчева. Към него има и 2 детски полудневни групи. Училището се включва активно при честване на 60-годишнината от смъртта на своя патрон. На 11 януари 1956 година госпожа Стойчева се пенсионира и на нейно място е назначена госпожа Вулева. Много от тогавашните учители са наградени с значки, ордени и медали за своя всеотдаен труд. На 1 септември 1958 година Петко Рачев Славейков се трансформира от начално в основно училище. За директор е назначен господин Тотю Минчев, а за заместник директор Иван Нейков. За първи път в града, в нашето училище, се организира танцов състав по народни танци. Участвал в републикански фестивал в град София. Всички първи места от градските състезания се печелят от наши ученици. През учебната 1959 и 60 година се увеличават учениците и паралелките. Стават 23. Изграден е кръжок за изработване на струнни инструменти. Под ръководството на господин Петров са изработени 80 мандолини и китари. Създава се мандолинен оркестър. Следващата учебна година броят на учениците нараства и не достигат класни стаи. Затова 3 паралелки от начален етап са прехвърлени в начално училище Бачо Киро. През учебната 1961 година, 1962 година училище Петко Рачев Славейков се мести в нова сграда на улица Балванска битка. Това е сегашната сграда на училището. За отличната си работа директорът и заместник-директорът са наградени с орден Кирил и Методий, 3-та степен. Продължават да се увеличават учебните паралелки. Нараства авторитетът на училището и учителите, които работят в него. През 1964 година е изграден физкултурен салон. Обзаведен е образцов кабинет по математика. Провежда се концерт за родители и граждани, посетен от близо 3000 зрители. През следващата година е обзаведен кабинет по история. На проведения преглед на художествената самодейност училището заема първо място в града и завоюва звание републикански първенец с ръководител Иван Славков. През учебната 1966-67 година е построено парното отделение. Постепенно се обзавеждат кабинети по български език и руски език, както и кабинет по трудово обучение. Започва строителството на физкултурен комплекс. В 1968 година училищният хор става републикански първенец и е награден с златен орден. През учебната 1969-1970 година училището е надстроено. Построява се нов 4-ти етаж. Учениците са вече 947. Откриват се нови кабинети по химия, по чуждоезиково обучение, по рисуване. Подобрява се учебния процес и се увеличава броят на пълните отличници. Обзаведен е модерен стол за топла закуска и обяд. През следващата 1971-1972 година се експериментират някои страни от модела на ЕСПО. Директор става Николай Тихов, а заместник директор Спиридон Спиридонов.
все повече расте авторитетът на училището. В 1980 година, във връзка с 1300 години от създаването на българската държава, ученичката Любка Гаврилова урежда самостоятелна изложба. Учебната 1991-92 година е година на промени и обновления на учителския колектив и ръководството. На 17 септември се пенсионира директорът Николай Тихов. Временно изпълнява дейността госпожа Ганчева, а на 17 март 1992 година за директор на основно училище Петко Рачев Славейков е назначена госпожа Йорданка Денева. За помощник директор по административно-стопанските въпроси е назначена госпожа Бонка Тодорова. Учениците са 805. Тук има и 2 групи на полудневна детска градина. Постепенно се разкриват школи по акордеон и пиано, карате клуб, курс по аеробика и каланетика. Обзавежда се книжарница на 4-тия етаж. Въведено е ранно чуждоезиково обучение. Достойно защитават името на училището малките славейковци. През 1995 година в град Варна се провежда конкурс за рисунка «Детето и света». От 50 допуснати рисунки до финала, 14 са на наши ученици. На регионалния кръг на Олимпиадата по физика през 1996 година Галина Чолакова от 7 клас получава отличен 5,75. Достойно се представят на Олимпиадата по български език през същата година Венета Радева и Петя Димова. Учителите по изобразително изкуство Роза Абаджиева и Соня Начева правят добро впечатление на националната изложба на учителите. През учебната 1996-97 година под ръководството на Станислав Балъков отборът по баскетбол на училището се явява на финален кръг на републиканския турнир и се класира на 4-то място. Това е най-високият резултат за спортистите от основаването на училището до този момент. Иван Лупов от 7 клас заема призово място за написване на есе по английски език, организирано от фондация Отворено общество. През следващата 1997-98 година добрите прояви продължават. Организиран е благотворителен концерт с композиция по стихове на Славейков и драматизация на негови басни. Събрани са 70 540 лева. Отборът по баскетбол се нарежда на 2-ро място в страната. В изложбени зали се открива изложба на 400 детски рисунки. Празникът на домашните любимци зарежда зрителите с много емоции. През учебната 2000-2001 година е изграден компютърен кабинет. На 17 декември 2002 година в салона на читалище Надежда е изнесен концерт, спектакъл от възпитаници на училището под ръководството на госпожа Виктория Василева и на госпожа Адамова. От 2005-2006 година училището започва работа на една смяна. След обяд са заниманията по СИП, консултациите, извънкласните форми на обучение. Група полски учители, които гостуват в града, са очаровани от високото ниво на организация на учебния процес. Училището преминава от течно гориво на газ, което значително подобрява отоплението в сградата. Госпожа Адамова създава модерна вокално-танцова формация «Дъга». През 2006 и 2007 година петокласникът Ивелин Зъбчев е награден от детския отдел на Народна библиотека Петко Рачев Славейков за най-много прочетени книги. През 2007-2008 година е 50 годишнината от създаването на училището. Изработва се юбилеен училищен вестник и се провежда литературен конкурс, посветен
на 180 годишнината от рождението на Петко Рачев Славейков. Учениците продължават да се представят отлично на математически състезания. Нашите баскетболисти завоюват първо място на общински, областен, зонален кръг с 14 победи. През месец май 2008 година учениците от 2 Б клас Владимир Цветанов и Деян Топалов под ръководството на класната си ръководителка госпожа Диляна Гаджева успешно защитиха своите проекти на националния кръг на Олимпиадата по гражданско образование в град Бургас. През 2008-2009 учебна година седмокласникът Ивелин Зъбчев заема първо място на областния, последен за учениците от 7 клас, кръг на Олимпиадата по биология и здравно образование. През 2009-2010 година наши ученици се наредиха на първо и второ място на областен кръг на състезанието по български език. Взеха първо място в националния тест по английски език, второ място на Олимпиадата по химия, второ място на областен кръг на Олимпиадата по български език и литература. Трето място в Великденското състезание по математика. Второ място на млад огнеборец. През учебните 2012-2013 година и 2013-2014 година учениците от основно училище Петко Рачев Славейков продължават да участват активно в много извънкласни дейности. Ден на европейските езици, Ден на независимостта, 100 години от Балканската война и други. Интересна и успешна е дейността ни в групите по проект «Успех». Ученици от училището ни печелят призови места в състезания и олимпиади, математика без граници, международен турнир. Ученици от 4 клас с класен ръководител госпожа Татяна Азгорова достигат до финален етап на турнира в град Несебър. През учебната 2013-2014 година на 3 септември 2013 година госпожа Анелия Рачева е назначена за временно изпълняващ директор на училището. Организира се представяне и реклама на училището пред деца, родители и преподаватели от близките детски градини. Целта е увеличаване броя на учениците. Успехът е на лице. През учебната 2014 и 2015 година са съставени 2 паралелки за първи клас. Полага се началото на нови идеи и надежда за възраждане и възходящо развитие на училището. От месец февруари директор на училището е госпожа Данка Борисова след спечелване на конкурс. Тя успешно доразвива политиката за съживяване и разрастване на училището.